До месец трябва бъде обявена обществена поръчка за избор на изпълнител на ремонта на язовир Огоста. Има изготвен проект и разрешение за строеж, стана ясно на среща в Икономическото министерство, в която са участвали министър Богдан Богданов, земеделският министър Кирил Вътев, представители на Държавната консолидационна компания ДК, Напоителни системи ЕАД, на Държавната агенция за метрологичен и технически надзор ДАМТЕМПОЕ, Монтажи ЕАД, експерти и инженери. Белязан е ясен план за действие между отговорните държавни институции. До края на другата седмица ще бъде прехвърлен екземпляр от документацията за ремонта от ДКК към Министерството на земеделието и храните, което е собственик на язовира. След извършена проверка е установено, че разрешителното за строеж на язовир Огоста изтича през април 2025 г. Необходимо е бързо да задвижим документално процедурата между институциите, така че да имаме ясен план за ремонта, посочи икономическият министър Богдан Богданов. През годините ремонтът на язовир Огоста не е бил приоритет, а парите са изхарчени, каза министърът на земеделието и храните Кирил Вътев. На срещата са обсъдени още възможностите за осигуряване на частичен финансов ресурс за ремонта на язовира, като по предварителни разчети ще са необходими около 10 милиона лева. Ремонтът трябва да се започне с водния откос на стената. Сред другите спешни дейности са ремонт на отводняващия канал, противофилтрационната завеса и изчистване на сухия откос на язовира, за които има издадени предписания от ДАМТЕН.